се срещаме ви с Деси от 11-ти клас и нейния преподавател по изобразително изкуство Диана Николова. Деси е направила страхотна картина. Разкажете малко повече по какъв повод е нарисувана тази невероятна картина. Нещо малко, да разберем малко повече. Добре. Всяка година ми участвам в екипа на Гърски пленер. Господин Мишко Таинов, колегата по изобразително изкуство, го организира. Той към Ротари, който е в града. Изложба се открива в музея, който е историческия музей и галерията. И всяка година ми участвам с картина. Чудесно. Картини на ученици. В случая Деси е подбрала едно интересно и страхотно произведение на изкуството и историята, разбира се. Деси, ти да кажеш нещо за картината, колко време ти отне, малко около създаването, някакви интересни моменти, нещо? Ами, отне ми около, може би, 3 или 4 дни. Бе, така, наистина? Да. Браво. Интересно е, че имах възможността да разбера колко фина работа за това, за този период. Толкова детална изработка, това е просто... Ювелирна. Да, това е просто да забиеш и това те накара да осъзнаеш колко просто са били напреднали хората по това време и колко наистина е ценно това всичкото нещо, което като се види на първ поглед няма как да се разбере. Трябва да се види доста време. И това е нещо, което така разбрах през този период, който е рисувал. Това е страхотно. Показваме още веднъж картината. Аз ви желая успех и чакаме хубави новини. Благодаря. Успех!